Има един парадокс в плодойската история. Най-драматичното събитие на 20 век, земетресението от 1928 година, наричаме Черпанското земетресение. Първият трус наистина е в Черпан на 14 април. 4 дни по-късно, в 9:20 вечерта, се разлюлява земята под Пловдив. Разрушени са десетки къщи и обществени сгради. Пловдивчани не спят. Ето го военния клуб, преди земетресението. Веднага след земетресението. Възстановен е, но ги няма вече кулите. Военна болница. Ето как изглежда веднага след трусовете. Старите пловдивски фамилии още пазят в албумите си спомени за своята улица, за своя дом. Дни наред хората живеят буквално на улицата, далеч от опасните къщи. Някои опъват палатки под тепетата, други сковават набързо бараки по празните места. Нещо като катун се оформя в цар Симеоновата градина. Нетко Каблешков, който написва книга за земетресението. Добре е всеки пловдивчанин да я прочете, защото е поучителна. Описва как новите обитатели на градината по цели нощи свирят на китари, мандолини и пеят весели песни на пук на разрухата. Разбрали са колко може да бъде кратък животът и че най-добре е да се изживее по най-добрия начин. Веднага след труса много пловдивчани не тръгват да оглеждат околните къщи, а вперват първо поглед в Джаковата къща, да видят дали куличката е издържала на трусовете. Най-малко са разрушенията в стария град. Старите майстори са знаели как да свързват гредите така, че къщата да устои. Най-уязвими се оказват минаретата по джамиите. Не е пощаден и Куршумхан. Земетресението подписва смъртната му присъда. Много са поуките от трагедията. Когато започват да раздават безплатно храна, на опашките се виждат наредени богати и начервени дами и те да хапнат на аванта редом с сиромасите. Дълги години след земетресението гостите на града отнасят със себе си за спомен картички от разрушенията. От тогава са минали повече от 90 години. Кога ли земята ще се пробуди отново?